Мусака, днес сме 22-ри, събрали сме се семейно, мога да хапнем, защото на 24-ти се яде постно и сме наплили мусака с кремичка и бешамелче отгоре пухкаво. Сега, Гошка, ще хапваме ли, тате? Да, тате! Айде, добре. Мисля, че ще е много вкусно, сега ще разрежа батко Венци мусаката. Отдавна не съм правил мусака, да се надявам да е вкусно. Весели празници! От 3-та хикса. Палка!